И Алекси ела при нас, ако човек си бачкам за даката, че пачаката, бачкам за даката, гърчок е разплаката, бачкам за даката. И Алекси ела при нас, ако Лекси бачкам за даката. Бати Данчо, кой повика, кой почука? Бати Данчо пак е тук. Да продължаваме още, сега пак, дай тон. 1, 2. Бачкам за даката, че плачаката, бачкам за даката, Алекси разплаката, бачкам за даката. И Алекси ела при нас, ако човек си, бачкам за даката, че пачаката, бачкам за даката, Алекси разплаката, бачкам за даката. И Алекси ела при нас, ако човек си.